Благодаря, господин председател. Както казах и преди малко, безспорно 30% увеличение на предварителните плащания по оперативните програми с цел насърчаване на младежката заетост е изключително важна стъпка и аз приветствам усилията на комисията. Искам обаче да ги призова и да положат още повече усилия в това да бъде повишена информативността за тази инициатива и за програмата и как младите хора могат да се възползват от нея. Осъзнавам и, че ролята на държавите членки и местните власти е изключително важна в това да постигнем в крайна сметка устойчива заетост сред младите хора отвън. Ето защо искрено се надявам, че и държавите членки, и местните власти ще положат усилия в това да повишат капацитета си и едновременно с инвестициите, които ще получат по предварителното финансиране, да приложат реформи в образованието и в това да направят службите си по заетостта още по-ефективни. Вярвам, че само в кумулация между всички тези мерки в крайна сметка можем да направим така, че младите хора отвън да намират по-бързо и по-лесно качествени работни места напред във времето. Благодаря ви. Vielen Dank. Damit beenden wir die Catch-the-Eye-Phase der Debatte und ich erteile Frau Vizepräsidentin Thyssen das Wort für die Kommission. Madame Thyssen. Ja, dank u wel, voorzitter. Geachte parlementsleden, ik wil u nog eens steunen voor de bijna kamerbrede